наскоро, когато видях изследването на Борислав Скочев за Белене, аз бях смаян, че лагерът е затворен 87 година края. И че 85-та от София са изпратени 500 души за разказване на политически вицове. Бавно се събират пъзълчетата, малките къщета от мозайката на историческата истина. Иска много труд, много време, много ресурси, много пари, за да събереш тези разпилени къщета истина. Едва в последните години 10-15 литературата, филмите, изкуствата започнаха да поглеждат плахо и да отгръщат дебелия слой прах, който покри онази епоха. Не се говореше за престъпленията на сталинизма и престъпленията на комунизма в Съветския съюз и в другите социалистически страни. Така че тук отговорността и на западните сили е много голяма за това. Седемдесетият ми рожден ден мина под знака на изложбата ми в галерията на Шипка 6. До автопортрета по Енсор, представляващ собственото ми лице, заобиколено от различни разкривени маски, бях залепила фотокопие на членската ми карта в Нидерландския съюз на художниците. А отдолу удостоверение на МВР от 1992, че по политически причини съм била изселена с родителите си от 1948 до 1954 година, поради което е било прекъснато следването ми в художествената академия. Щеше да бъде по-добре изявите ми да бяха почнали на 20. Ако не ми бяха окастрили крилете толкова рано. Да кажем, че с тази изложба опитах да затворя страницата на едно изстрадано минало. На 6 януари 2000 година пренесох обратно вкъщи останалото от изложбата. Подредих дома си и седнах да пиша. Вече нищо не ми пречеше да започна дълго замисляният разказ. За една България, която трябваше да наследим от хора образовани, предприемчиви, с буден ум и морал. Ако не бяха ги прекършили и стъпкали, като лалетата на баща ми, като дърветата в градината му, отскубнати до корен. Разказва художничката Елена Атанасова, родена през 1929 от брак между холандка и българин. Шансът и да се роди в семейство на високо просветени личности я прави близък свидетел на съдбата и на други представители на политическия, интелектуалния и стопанския елит на страната. След всички перипетии се озовава и живее 15 години в Нидерландия, откъдето се завръща тук в началото на новия век и издава мемоарите си «Когато вече не мълчим», посветени на живота и делото на баща й, професор Димитър Атанасов. Забележително е, че английският вариант на книгата е написан на ръка. Кратка среща с Елена Атанасова, сдържан, много достоен човек. Когато прочетох книгата, и на един дъх трябва да кажа, прочетох, разбрах каква жизнена сила имала тази жена. И това е особена история на съпротива срещу едно заличаване. На английски съществува понятието displaced persons, но на комунистически език ние попаднахме в графата бивши хора. И как можех да обясня на чуждестранните си познати, че сме бивши хора? Former people? Какво означава това? Че ни няма вече? Че сме несъществуващи?
Няма такова нещо като бивш човек. Но за българските комунисти явно има, защото, между другото, този термин се внася от Съветския съюз. След това този термин го пренася Държавна сигурност, която копира изцяло методите на съветските тайни служби и го пренася в България. Първоначално така са обозначени само хората от елита, които са били свързани с политически елит на страната, висшите военни и така нататък, но постепенно това наименование и този термин се разпростира върху много от хората, които са претърпели репресии след 9 септември. Тези хора, припознати веднъж като бивши хора, като класови врагове, като неблагонадежни, са били обречени само да доживеят своя живот без достъп до абсолютно никакви позиции в новото общество, което се отваря за така наречените наши хора. До дирекция Държавна сигурност, отдел 1, отделение А. Лицето Димитър Атанасов Стригачев, бивш професор, 9 септември се проявил като проводник на фашистката идеология. Известен като масон-националист. Имал е връзки с англичани и американци. Непримирим враг на ОФЕ. Много прикрит, не общува с наши хора в квартала, дружи само с реакционери. Забелязано е в къщата на обекта да свети и да се чува шум, подобен на пишуща машина. Влизат, излизат непознати лица. Наш другар се е опитал да разбере, но загасили светлината. Има 2 дъщери типични зози. Едната е студентка и в момента е на бригада. Другата е Ленка, нищо не работи и не се отзовава на никакви акции и предприятия. От същата е забелязана да излиза всяка сутрин с колело и да носи пакет като ръчна шевна машина. След 9-ти в къщата се е крил неговия брат Цеко, който е бил кмет на село Грамада, осъден от Народния съд задочно. Прието да се представи за изселване с цялото семейство. Първият ми поглед към света трябва да е обхванал това, което е сега пред очите ми. Разкошните дъбове отсреща. Те красяха зеления парк между 2 улици и къщата на аптекаря Куев. Гледката срещу градината на братя Славейкови и сега е същата, само прозорецът и къщата вече са други. Родителите ми решили да се родя в спалната на 2-ия етаж на хубавия ни дом в високата част на Лозенец. Първородната дъщеря обаче, сестра ми Емма, е родена в друга хубава къща. На 2500 км северозападно от тук, в дома на родителите на майка ми в Бенеком, красиво курортно селище в гориста област на иначе голата и равна Нидерландия, близо до Вагенинген и световно известния му университет за естествени науки. По покана на нидерландското правителство, през 1921 в Висшето земеделско училище в Вагенинген пристига младият учен Димитър Атанасов. Първият българин с диплом от Американски университет в областта на земеделието. Едва на 27 той е вече доктор на университета в Медисън, Уисконсин. Там веднага след завършването си е бил поканен за асистент на своя професор Луис Ралф Джонс, набелязан от него като най-способен сред студентите му. А за пръв път в Америка, 15-та година, този професор Джонс открива катедра по фитопатология. Това е болести на растенията. А пък най-малкият раздел на фитопатологията е вирусологията. А баща ми е започнал да работи в тази насока, защото е било ново, неразучено. Така една съвсем нова наука започва своя път в далечна Америка и един българин записва името си в това ново начало. Неговият професор пък, когато са го питали как се е спрял на това момче, той е казал на английски, ще го кажа: We have a lot of doers and very few thinkers. Имаме много изпълнители, но много малко мислещи. А вика, he is one of them. Той е един от тях. Днес е 11 февруари, рожденият ден на баща ми. Роден е през 1894 като Димитър Атанасов Стригачев в село Грамада, Полска околия.
дядо му Петко, за разлика от останалите селяни, които по негово време носили дълги коси, се стрижал късо. От прозвището му Стригания произлиза фамилното име Стригачев. Петко избягал от Константинопол, където бил отгледан от богат везир, който искал да го ожени за дъщеря си. Петко замълчал и при удобен случай избягал от Истанбул. 30 годишен е вече, когато 10 години е в чужбина. Връща се, но се връща в Грамада и се бил остригал, махнал тази плитка, каква ли е била, дето са носили мъжете, и затова му казали Петко Стригача, и после Стригачеви, фамилия Стригачеви. Имал е 3 сина, от които единият Атанас е баща на Димитър Атанасов. Родили му се 5 деца, от които третия е Димитър, втория е Петко, който е загинал като войник в Балканската война, а четвъртия е Цеко. Този Цеко е направил за Грамада много, а Димитър Атанасов е направил за света много. Тази фамилия последствие толкова много беше изхвърлена от новата власт. Бяха убити и Петко Панков Стригачев убит, и Цеко Атанасов убит без съд и присъда за нищо. Там е и мой дядо. Имал е някакви акции в Хисар и за тези акции го убих. Цялата работа беше в това да се вземе каквото има от тези хора, както и при нас стана така 50-та година и изселването на стотици хиляди души от Кулския край и Видинския, разбира се. Въобще партията с голямо П във всичките тези години съзнателно изтрива и променя историята. И това трябва да е абсолютно категорично ясно. Ние едва сега започваме да разбираме някои процеси, които са текли. И все още не всичко е разбулено. И все още повечето стои в мрак и незнание. Затова и нашите деца трябва да започнат да изучават. Също в учебниците по история трябва да влезе тези зверства. По възможност студия за децата, начинът трябва да се знае. И така. След Петко, синът Атанас, роден 1860, също става кмет. Още през 1904 внася от Виена първите 2 моторни вършачки в цялата област. В магазина му се продавали от банани и портокали до виенски столове, от пирони, газ и лампени шишета до английски платове, бомбони и шоколади. А неговият син Цеко, братът на баща ми, също става кмет. По негово време е създадена цялата инфраструктура на Грамада. Така родът Стригачеви дава на селището 3 градоначалника, а и до днес общината се помещава в някогашната къща на Чичо Мицеко. В историята на Грамада, издание на университетско издателство от годините на зрелия социализъм, няма и ред за тези хора. Авторът не счита за нужно да спомене дори имената им, но затова пък е отделил пространно място на социалистическото развитие на Грамада и заклеймяване на буржоазния строй. Толкова ли лесно се подменя историята? Упорството, с което в 20-те години на миналия век кметът на Грамада Атанас Стригачев тласка сина си Димитър към добро образование, не е изключение. То е свидетелство за будния дух и предприемчивостта на тогавашните българи. Най-напред изпратен в Лайпцигския университет, през 1914 Димитър е принуден да се върне в България заради избухването на Първата световна война и последвалото затваряне на банките.
Когато слиза на Видинското пристанище, в тълпата от зяпачи са и негови познати младежи. От тях той научава за предписания към окръжните комисии по земеделие да се изпратят по 2 души за студенти в Америка. Още през септември Атанасов потегля през океана като стипендиант на Министерството на земеделието. Пристига след изпълнено с приключения пътуване и задържане под карантина между строгите стени на Елис Айланд, входният пункт на емигрантите в САЩ. Все пак успява да се запише в Държавния колеж по земеделие в Ист Лансинг, Мичиган. Но отново го спохожда сянката на войната и стипендията му е прекъсната. Тук в историята се включва Събо Николов от Панагюрище. Американски гражданин и голям филантроп, който поема издръжката на Димитър Атанасов в колежа. Ние не можем да говорим за професор Атанасов, без да говорим за Събо Николов, тъй като той е негов ментор, негов благодетел. След като в 17-та година Съединените щати влизат в войната, стипендията българската спира, тогава Събо Николов се намесва и той осигурява стипендия. Оттам започва и неговото приятелство с Димитър Атанасов. Биографията на самия Николов сама по себе си е забележителна. През 1887 година 16-годишното момче от Панагюрско село, кръгъл сирак след априлското въстание, е сред пасажерите на презокеански лайнер. Един от десетките, превозващи товара на надеждата за по-добър живот към нозете на статуята на свободата. Това, което се случва от тук нататък с младия Събо, е въплъщение на американската мечта. Полуграмотният Събо Николов се записва в вечерна гимназия, учи технологичния институт, постъпва на работа на най-ниско ниво в Леланд Гифърд Къмпани. Постепенно се издига, докато само 16 години по-късно става първи старши вице-президент на компанията. Към 1938 година около 90 на 100 от самолетните двигатели, произведени в Съединените щати, се шлифоват във фабриката по патента на Събо Николов. Събо Николов е първият българин ротарианец. Той става ротарианец само 10 години след като се основава първия ротари клуб в Съединените щати. Събо Николов и Димитър Атанасов ще поддържат жива връзка до смъртта на Николов през 1945. А съдбата прави така, че Атанасов е в Ротари България от основаването му през 1933 и негов последен президент преди забраната на клуба през 1941 по Закона за защита на нацията. Само година след завършването си, блестящият студент Димитър Атанасов се е превърнал в изследовател, чието открития са базисни за фитопатологията. С назначаването му за асистент на професор Джонс, автоматично става и гражданин на Америка с следната референция: за неговото пословечно прилежание и трудолюбие и за всеотдайността му към науката. През 1919 е удостоен с титлата кандидат на науките. А с последвалата разработка върху инфекциозната болест фузариум вече е доктор. Приет е в Американското дружество на отличилите си изследователи Сигма Зай. Следва ново откритие, свързано с обеззаразяването на житните семена, чрез термотерапия. В България малцина, а може би никой от прилагащите метода не знае, че този опит е разработен и приложен за първи път в света от българина с американски диплом по земеделие. По света ореолът му на откривател е непокътнат до днес. В глобалната мрежа името на Атанасов продължава да се цитира век по-късно с всичките му заслуги за развитието на науката за болести по растенията. Департамент по растителна патология, Университет Уисконсин, Медисън, 30 юни 1989 година. Скъпа госпожо Атанасова, ситуацията с името на един от нашите изявени възпитаници след Втората световна война,
професор Димитър Атанасов, извиква у нас голяма загриженост. С голямо удоволствие пише това писмо, с което потвърждавам приноса на професор Атанасов за световната и българската наука. Познанието на собствената история е онова, което предпоставя самочувствието и прогрес. За нас в Уисконсин е чест, че сме свързани с началото на кариерата на професор Атанасов. Политическият трус, на който професор Атанасов е станал жертва, не омаловажава историческата му роля за науката растителна патология в България. Ние се излагаме пред света. Всички останали държави, където имат фитопатология, първата им дума, като дойде някой българин, да питат за Атанасов. Как можаха така да го отхвърлят? Как можаха така да го забравят? Той беше пенсиониран на 51 година. Живя до 86. В Висшето земеделско училище в Нидерландия гост професорът Атанасов се е посветил както на научни, така и на сърдечни опити. Ученият доказва вирусния произход на болестта черна шарка по базисни за изхранването земеделски култури. Отново пръв в научната литература, пак той открива, че опадъкът на луковичните растения начело с лалетата се дължи на израждането им от вирусни болести. Но макар заед с спасяване гордостта на Нидерландия, младият учен не пропуска да забележи и да се влюби в колежката си Сиберта, с която навръх новата 1924 сключва брак. Сиберта Хелена Хрунефелд е от стар нидерландски род, чието фамилен герб е разрязан по дължина орел, снабден с звезда и арбалет. Хепи-ендът, овенчан с раждането на първата им дъщеря Ема, е помрачен единствено от вестта за смъртта на дядо Атанас. В деня, в който научава за раждането на внучката си, той умира в Грамада от сърдечен удар. Предстои завръщане в САЩ, където младото семейство го очаква дом и работа в университета. Но съдбата е решила друго. В България от 20-те години е мрак. На 27 ноември 1919 страната е подписала, като една от загубилите Първата световна война, унизителния Ньойски мирен договор. Условията на договора налагат тежки репарации и военни ограничения. Крещящата картина на изостаналост тласка тънкия слой образовани българи да се мобилизират като фактор, който да спомогне за икономическото издигане и модернизиране на родината. Междувременно в страната се води борба за дострояване на агрономическия факултет към Софийския университет, започнато и замразено поради липса на средства. Липсват обаче и специалисти. От Холандия ученият Атанасов поддържа тясна връзка с българските си колеги. Отлично владеещ английски, немски, холандски и френски, той е в течение на всички новости в науката и превежда от чуждестранна литература в помощ на българските растениевъди. А към самия него политът покани да се завърне в България. От дългите приятелски писма, запазени в архива му, остава усещането за взаимно уважение на високо просветени личности. Но в тях се оглежда и опустошителната следвоенна криза в след освобожденска България. До доктор Димитър Атанасов, Вагенинген, Холандия, 1 март 1921 година, София. Благодаря ти, драги Атанасов, за великолепната карта с изгледа на фитопатологичния институт, в който сега си се настанил на работа. Аз си представям каква може да бъде пропаста между нашата обстановка тук, нашите условия на работа и нашия живот въобще, и оная среда, и ония разкошни условия, в които си попаднал. Ние тук сме още там, дето бяхме. Трудно е да се работи у нас. У нас процъфтяват дребнави борби, които ни отнимат половината от енергията
3/4 от времето, от живота. Мисля, че трябва да се върнеш в България и с общи усилия да се борим с тази порочна. Народът ни е уморен вече от това боричкане, от това блуждаене на никъде. Всички са изморени от проявите на дебелоочие, на просташки. Мястото тук не ми позволява да опиша всички перипети и мъчноти, в които се ражда агрономическия факултет. Мен всичко това ме ужасява. Колко време и колко енергия отиват на празно. Не можеш да си представиш ти, щастливеца, който се къпеш в холандско. Но трябва, драги, и да се работи. Трябва, разбираш ли? Колкото и условията да са мъчни. Само защото сме чада на тази страна. За да изпълним един свой човешки дълг, трябва да работим. За събитията знаеш от вестниците. Ние прекарахме Великден в много обнетено състояние. Атентатът в Света неделя беше върхът на комунистическото безумие и заслепение. Никой не е допускал, че може да се стигне толкова далеч в човеконенавистничеството. Не забравяй, драги Атанасов, че ние не живеем в Холандия, нито в Германия или друга. Тук у нас хората са готови да те унищожат с капка вода. Зарад бълхата изгарят юргана. За дребни амбиции продават и държавата. И ако човек не е малко по-силен, може да бъде задушен, унищожен. От известно време започнаха да ни посещават представители на Рокфелеровата фондация. Ние малко успяхме да извлечем от тях, но ако ти беше тук и ако се срещнеше с тях като американски възпитаник, като владеещ езика, сигурно щеше да получиш добра помощ за работа, нужни пособия и прочие. Поздравявам най-сърдечно теб, госпожата и малката ти дъщеря и очаквам да получи известие, че си се приготвил да тръгнеш. Твой Странски. 14 май 1925, София. Баща ми е решил и казал, да, Америка е голяма, Америка ще се справи без мене, България има нужда от мен. И с такива чувства майка ми се преобръща като с чувство за някакво мисионерство. Тя изведнъж става и тя мисионерка в една дива държава, за да помага на мъжа си да могат да работят двамата в Българския университет. Очарователната холандка е направила своя избор и нищо не може да я отклони от него. От момента на венчавката им до последния си дъх, Сиберта и Димитър не са се разделяли нито за ден. Професор Атанасов е опитвал да я подготви за живота в България. Предупреждавах я. Нашите клозети са навън и са оградени с плет. През зимата духа от всички страни. Разказвал той на приятели и се шегувал. Въпреки всичко, не можах да я изплаша. Сиберта Хрунефелд не подозира, че за своята преданост ще плати твърде висока цена. Тя никога повече няма да види родителите си живи. От 1939 година, от обявяването на войната, до края, до 1944 не е могла да пътува в Германия. Българите си пътуваха, ходиха, както си знаят, тя нямаше разрешение. След 1944 година, няма смисъл да го обяснявам. Тогава въобще не я пусках. Министерство на вътрешните работи, инспекторат. До другаря началник, Софийско-Околийско управление на МВР, тук. Сиберта Клаус Стригачева, живуща село Мрамор, отправила жалба до другаря министър да замине в Холандия при близките си. Във връзка с горното, моля, уведомете молителката, че искането е разгледано, но няма възможност да й се разреши. 8 март 1956. За мен не е чуден този избор, който Димитър Атанасов е направил. И такъв избор са правили много. Не е само той. Всички хора, които поставят основите на българската медицина, на българската наука, на българската култура, са били изправени пред този избор и са го направили. Но още по-показателно е това, че в годините на войни те са се връщали от чужбина, за да изпълни воинския си дълг. Дори ако погледнете само историята на всеки от големите български градове, че дори и села, двигател на всички цивилизационни и модернизационни процеси, там са хората, които са получили образованието си в Европа. И тези хора с европейското образование, те се личаха. На тях им отиваха, както се казва, и костюмите, и парите. От София, завърналият се в родината си Атанасов спешно се свързва с Рокфелеровата фондация и започва обширна кореспонденция. Само за 6 месеца успява да убеди представителите й да финансират довършването на сградата на агрономическия факултет,
с 16 милиона златни лева. Строежът започва през 1927 година по проект на немския архитект Херман Бухер, който възлага изпълнението на архитект Георги Овчаров. През 1930 година фондацията отпуска допълнително $2000, с което финансовата и помощ по строителството достига 1/3 от цялата стойност на сградата. С 500 000 от тези пари, плюс 200 000 дарение, отново от американския милионер Събо Николов, доктор Атанасов обзавежда фитопатологична лаборатория на световно ниво. Построява се експериментална оранжерия за обучението на бъдещите фитопатолози, необходими за страната. Атанасов написва и първите учебници по специалността, които се превеждат в останалите балкански страни. Пак оттам при него идват студенти на специализация. За тържественото откриване на сградата на главния вход е сложен портрет на Джон Рокфелер старши. Специално построено крило на сградата е отредено на Института за защита на растенията. Впоследствие отнето в полза на градския съд, тъй като единствено тази от всички сгради на факултета не е била защитена от клаузата Рокфелер, а именно, че може да служи само за учебни цели. Като негов пръв временен директор през 30-те години, Атанасов е отказал каквато и да било заплата. Впоследствие народната власт ще го унижи подобаващо. През 1956 е назначен в института, създаден от самия него като извънщатен сътрудник без титли, с 105 лева заплата. Длъжност, от която ще бъде отстранен през 1964 поради непригодност. Присъствието му всявало смут в партийната организация. Питал съм хора, когато, примерно, заставам пред агрономическия факултет, биологичния факултет или пред центъра за заразни паразитни болести, нали, им казвам, знаете ли за фонда Рокфелер, кой е помагал във всичко това? Чували ли сте за как е построен въобще сградата, тези малки червени тухлички? Почти никой не знае. И така се заличават, за съжаление, пластовете. А това е сградата с червените тухлички, такава емблема на града. Благодарение на него е построен този агрономически, после го преместиха в Пловдив, но аз съм ходила и гледала, няма портрет на Димитър. Неговия портрет е закачен на стената на Медисън с други изследователи. Стои вече 100 години и повече. Той има големи заслуги и като 8 месеца министър на земеделието в кабинета на Кьосе Иванов. 1935 година до 1936 година е бил. Елена казва, целия си живот баща ми съжаляваше за тия няколко месеца, защото след преврата 1944 година непрекъснато едно от нещата, които са наред с много други работи, но едно от нещата, които са били причина за неговите злоключения с народната власт, е тия няколко месеца, които той е бил министър. Бюрото на баща ми, кабинета на баща ми стоеше, нали, там бяха целите стени в книги, голямото му бюро и на голямото бюро беше и телефона. И то звънеше с един звън страхотен, то се чува в цялата къща. И баща ми скача, ние всички скачаме. Майка ми вече прибленяла, защото по телефона и съобщаваха няколко много тъжни новини. Обаче се установява, че е Кьосе Иванов. И каза, ако си българин, утре ще дойдеш, трябва да съставим ново правителство. Трябва да е готово новото правителство. Пращаме ти кола. И действително, посред нощите кола, взимат го баща ми, действително на другия ден кабинетът е съставен и баща ми е там. В края на 1935 България е в поредната правителствена криза. Първият безпартиен експертен кабинет на Георги Кьосе Иванов ще управлява едва до юли следващата година.
За краткия период, през който е земеделски министър, професор Атанасов развива невероятна активност. Именно на него България дължи първия закон за защита на родната природа, съставен от него по канадски образец. В брой 59 на Държавен вестник от 16 март 1936 четем не само параграфите, но и духа на закона за култивиране обич към родната природа и запазване съществуващите в страната естествени паметници. Това е историческият момент, в който Витоша се обявява за национален парк и се забранява сеченето на дърва, брането на билки, замърсяването, паленето на огън. Няма брой на Държавен вестник, в който да не са обнародвани актове, закони и разпореждания на Димитър Атанасов за горска и ветеринарна дейност, за построяване на безплатни земеделски училища в благодатни за това райони на страната. Шаржове на карикатуриста Александър Добринов от времето иронизират някои пишман политици, не особено доволни от мерките на професора срещу произвола по отношение на природата. Не само министерстването на професора ще му изиграе лоша шега след комунистическия преврат, но така също и заслугите му към световната наука, на която народната власт е обявила война. През 30-те години на миналия век той се оказва първият учен на европейския континент, който проучва вирусните болести по дървесните овощни видове и е готов с мерките, които трябва да се вземат за ограничаване разпространението на шарката. Кореспонденцията му, запазена благодарение на дъщеря му Елена в Държавния архив, съдържа десетки писма от колеги от цял свят, които търсят достъп до неговата библиография по темата. Бритиш Мюзеум. Природоисторически отдел. Септември 1930. Уважаеми, бързам да открия настоящия адрес на господин Димитър Атанасов. Особено ме интересува работата му по лалетата, публикувана във ваш бюлетин от 1928 година. Ако ми помогнете с тази информация, ще бъда много признат. Колеж Щеленбош Елзенбург, Южноафрикански съюз, септември 1930. До господин Атанасов, факултет. Уважаеми господин, ще ви бъда признателен да ми изпратите следните ваши трудове. С вирусен произход ли са петната по ябълките? Шарка по сливата, нова вирусна болест и всякакви други ваши разработки. Нов Южен Уелс, департамент по земеделие Сидни. Драги Атанасов, ще се радвам да бъдете така любезен и да ми изпратите пакетчета с семена от най-добрите видове царевица, които имате в България. Департамент по научни и индустриални изследвания Уелингтън, Нова Зеландия. 1900. До професор Атанасов, Софийски университет. Уважаеми господине, от вашия труд върху болест по ябълките разбирам, че експериментирате. Дали не бихте могли да ме снабдите с повече информация? Градините тук в Нова Зеландия са залети от болестта и ще сме ви много признателни да ни изпратите ваша библиография по въпрос. Кембридж, Англия. Ще се радваме, ако сте така любезен да ни изпратите един брой копие от вирусни болести по растенията. Оставаме задължени. Хефер & Санс Лимит. Universal Pictures. Пресагенция, 26 ноември 1935. До професор Атанасов, министър на земеделието, правителство на България. Ще бъдем признателни да ни изпратите своя снимка, от която ще направим репродукция и ще я предоставим на пресата в Лондон и британската провинция. Ако желаете, ще я върнем обратно. Оставаме в очакване. А така също взимането му на активна разработка за установяване конкретно каква вражеска дейност развива, за който се предполага, че е в услуга на чуждото разузнаване, предвид връзките му с чужденци. Съгласен капитан Чомпалов, началник отдел фашистки организации и бивши хора. Това точно обвиняваха баща ми. Ще видите, в досието пише: получава от много страни писма. Нали? Кореспондира с хора от чужбина. Главно англичани, американци. Ами той там е живял, там е учил. Нали? Wageningen, 20 november 1925. Geachte heer Atanassov, vriendelijk dank dat u zich zo te rechter tijd uw belofte. Gaarne ga ik op uw voorstel in en zal met genoegen onze... Писмото не го превеждаме по липса на преводчик. Schravenhagen,
25 mei 1939 aan de hooggeleerde heer professor D. Atanassov, Sofia. Wij vertrouwen dat deze monsters in goede orde in uw bezit zijn gekomen. De universiteit voor de ontvangst van de vervolgdelen op de verzendlijst geplaatst. Met vriendelijke groet, waarnemende библиотекар. Кореспонденцията по тази задача не сме в състояние да превеждаме по липса на преводчик. Затова молим да потърсите за случаят съдействието на друго някое подделение на министерството ни. Сред многото прегрешения на професор Атанасов е, разбира се, и ръководното участие в Ротари България. Само в София клубът е наброявал 80 представители на индустриалния, търговския, научния, политическия и дипломатическия елит на столицата. Тях всички ще ги сполети една и съща съдба. Ще паднат жертви на класовата омраза в безжалостната война на режима срещу образованите и успешни личности, срещу благородството, почтенността и професионализма. Много бегло ще штрихирам някои неща, и то главно от средите, които са около професор Атанасов в Ротари клуба. С това съм се занимавал все пак. Там има лекари като откривателя и изследователя за първи път в света на отолитовия апарат в ухото на човека, професор Белинов. Създателя на модерната българска педиатрия, професор Ватев, това от медиците. Един от стълбовете на българската архитектура, Иван Василев. От инженерите, вече споменах за баща ми, който е пионер на напояването с дъждуване. Създателя и конструктора на първата българска климатична инсталация, Борис Ненов. Нека да не забравяме, разбира се, хора като кмета инженер Иван Иванов, който превръща София в истински модерен град. Учени като Методий Попов, първият генетик, един от най-големите български минни инженери, Тодор Гобиделников, от известната фамилия, братя Пееви, шоколадените крале, Александър Николаев, доктора, прави първата рентгенова лаборатория в България. Един от блестящите български хирурзи, Гочо Москов. Аз съм проследил съдбата на много от тези хора. Знаете ли, че около 20 от тях са ликвидирани, някой от тях и без съд и присъда. Крапчев е застрелян на 8 септември и фърлен като куче в някаква канавка край Благоевград. Още 7-8 души така. Народният така наречен съд осъжда 7 души на смърт и още 7 задочно, които са успяли да емигрират. Bulgarie, février 1946. À cette époque, elle était déjà... По това време тя беше станала вече комунистическа страна. Зимата заслепяваше с чистотата си. Страната беше много красива. Народът изключително мил. Хората обаче изчезваха и никой никога повече не чуваше нищо за тях. В тази затрупана до дън душа от сняг страна бе останал един клуб от предишния режим – Юнион клуб, където човек можеше да види онези, на които им предстоеше да бъдат обесени, да изгният в затвора, да успеят да избягат или да се нагодят. Беше лудост за българите да си позволят да бъдат видени в компанията на западни дипломати, но те продължаваха да идват, понеже продължаваха да откриват последните следи, оставени от самите тях. След 9 септември една голяма част от българския елит, ако говорим за него, не си прави илюзии какво го очаква, защото те са били по-просветени и са знаели, че рано или късно болшевишките методи ще бъдат приложени и съветския режим ще бъде наложен в България и затова емигрират. И точно за това и комунистическата власт след 9 септември пуска желязната завеса. И дори всеки опит за бягство през границата, или по-точно всяко намерение за бягство през границата е било квалифицирано като противодържавна дейност, а самото бягство през граница като престъпление. Университет Свети Климент Охридски, агрономо-лесовъдски факултет.
София, 11 април 1945. До господин професор Димитър Атанасов тук. Съобщава ви се, господин професоре, че по решение на Академическия съвет от 21 февруари тази година ви се отнема кабинетът при факултета за винаги. Декан Неделчев. Като човек прекарал младите си години в Америка, а после и в Европа, баща ми бе така запленен от свободомислието и демокрацията, че им вярваше дълбоко. Когато го предупреждаваха, че ще унищожат и него и цялото му семейство, той упорито повтаряше, че победителите във войната срещу Хитлер никога няма да допуснат нов терор и нови безчинства в света. На всички ни, казваше, да проявим малко търпение, докато олегнат нещата. Каква битка е било това? Защото какво е било научени със световна слава, с публикации в Nature, още тогава, между другото, в 30-те години, изведнъж да трябва да застават публично пред студентите си, да се извиняват, да се заклеймяват като буржуазни учени, да се отричат от това, че преподават тази лъженаука, каквато е генетиката, и да преподават основите на лисенковско-мичуринското учение, за което има толкова много вицови анекдоти. Включително и да трябва да са сериозни лица, това съм го чул от спомен на моята майка, да присъстват на, съм забрал вече къде, мисля, че фоайето на Софийския университет, където носят някакъв отрязан пръст под, така да се каже, от лабораторията на Лепешинска, прочутата Лепешинска, който щял да извърши рекреация и оттам да се стигне от цяло човешко тяло. Сега пръста, даже минавали хора по няколко пъти да видят дали не се е увеличил. Разбира се, че не се е увеличил. Но всички тези идиотчетини още тогава, нали, ние виждали сме документални кадри с Лисенко и си представяме глупостите, които той говори. И изведнъж българската наука влиза в гардероба. По-страшно, че са изкоренени опитните полета, защото това е десетилетна работа, огромна документация. Изгорена е документацията. И тогава, в 90-те, имах среща с един от тогавашните асистенти по генетика, който каза, края на 60-те, когато ни извикаха, и аз им казах, вече нямам спомен дори. Всичко това е заличено. През 1934 професор Атанасов е купил земя за бъдещо стопанство в землището на село Мрамор, на което да отглежда редки сортове семена на цветя, дървета, плодове и зеленчуци, чрез генетика, селекция, заразяване и лекуване на растенията. През 40-те години там вече е изникнала безподобна ботаническа и земеделска градина, като най-доброто от нея е трябвало да достигне безвъзмездно до държавни терени и частни стопани. И отначало беше голо поле. Този гражданин успя да ги засрами всичките, да направи от това место един фантастичен ботанически парк с прекрасни цветя, които бяха от цял свет, ги носеше и молеше, който пътува да му носи семена, растения, корени. В времето на кмета Иван Иванов ние имахме над 15, 16, 20 декара с прекрасни лалета. И кмета всичките градинки софийски на времето си, когато е бил той кмет, се купуваха от нас. Моите спомени с професор Атанасов са много бегли, детски спомени, разбира се, повечето са с Елена. Така, има запазени две снимки. Аз и сестра ми. Спомням си, че ходихме до Мрамор няколко пъти. Тогава попаднахме и в едно поле разкошно с лалета. За съжаление имаше и една трета снимка, тук има само следи от нея в албума, където са Сиберта, професора, баща ми и майка ми пред един жълт кабриолет тогава.
нямаше други средства за придвижване, поне едни снимки от образцовото земеделско стопанство на професора, което малко по-късно беше разсипано, и то съзнателно разсипано, все пак са останали. От имението в Мрамор са останали в семейния архив само рисунките на Сиберта, също изкушена от четката, и на самата Елена. Но в онези години любимата къща с градината е спасение за семейството и след като е изселено, тъй като през 1949 Атанасови са въдворени в стопанството си, без право да стъпват в София. От края на 50-те започват опитите да им бъде отнет терена земеделска лаборатория, отбивани с мъка от застъпниците на делото на Атанасов. В крайна сметка, фамилията е прогонена и оттам през 1964. Пратиха писмо да се прибере баща ми дърветата, защото ще ги ползват за огрев. Помисли си една прекрасна гледана овощна градина да си прибере, защото ще ги изгорят. И баща ми, естествено, къде ще ги прибира, дойдоха с трактори, с вериги, изкубаха ги и така с корените нагоре, като на баба Яга, пръстите седяха повече от 10 години, докато се опепелиха и земята си ги прибра обратно. Не са пипнали, не са разорали, не са направили нищо. Да кажеш, да, земята са оползотворили. А обратното, ако беха брали за децата им, за тях, това е овощна градина. Взимаш го, защото трябваше толкова злоба да го унищожат. ТКЗС Васил Коларов, село Мрамор, 1964. Понеделник, 24 август, се явете в 8 часа в канцеларията на ТКЗС и предайте ключовете от постройката. Даваме ви срок до 15 септември тази година да приберете книгите си от библиотеката. В срока до 30 септември тази година ви разрешаваме да извадите дърветата от местото, тъй като същите не са ценни овощни видове и не представляват интерес на ТКЗС. Ако вие не ги извадите, ние ще ги изкореним и ще ги използваме като дърва за огън. Главен счетоводител, председател. И си даваме сметка за кълновете на злото. Там, където е имало растеж, избояване, зеленина, социално развитие, успехи, разгръщане, изведнъж цялата така остикна идеологията е минала и анулира абсолютно всичко и нищо не е останало. Препис извлечение. Строго поверително. Заповед. Отнемам правото на софийски жители на опасните за реда и сигурността за страната лица. Димитър Атанасов Стригачев, Сибера, съпруга, Елена, дъщеря. Същите могат да се заселят във всички селища на страната, с изключение на Южна България, Берковска, Михайловградска, Кулска, Белоградчишка, Видинска, Варненска, Балчишка, Генерал Тошевска и Русенска околии на Северна България. В последните месеци съвсем случайно научих, че имало още една форма на репресия извън тези, за които споменах, и това е така нареченото задължение за самоизселване. Много често е била прилагана тази практика, когато някои хора са били разследвани, привиквани в милицията, водено е следствие срещу тях и то е приключвало с липса на всякакви доказателства за вражеска дейност. Следователите са карали хората, които са били подложили на този тормоз, да подписват декларация, че се задължават да се самоизселят в определен регион на страната в рамките на 1 или 2 седмици от момента на подписване на декларацията. Тоест и тази форма на тормоз е съществувала. Затова казвам, че Българската комунистическа партия от момента на своето болшевизиране, след края на Първата световна война, води в продължение на 70 години война срещу българския народ. Палачите не само, че убиват жертвите си, не само, че съдът, което е абсолютно безпрецедентно в цялата човешка история на правото да изправиш мъртвец на съд, а те съдат убитите от тях, за да могат да им вземат домовете. След като се настаняват в техните домове, спят в постелите им, хранят се с посудата им, носят им дрехите,
лишават децата им не само от домове, но те ги лишават и от правото на образование. И всичко това комунистите наричаха, че било Народна и демократична република България. 1950 година. Масово изселване на хората от северо-западната България. Идват посред нощ. Ние погледнахме през прозореца и видяхме, че навън има много хора. Баба ми ме е хванала за ръка и пита: какво има, момчета? Ние ви изселваме. За пръв път аз чувам тази дума. Пригответе си багаж, ще дойдеме след няколко часа да ви вземеме. И това беше. Имам за изселването. Ето протокола, който е от Държавен архив за изселването на хората и какво са им взели. Следващото е това, кого са убили. Един от моите свидетели каза, че и до ден днешен спи с нож под възглавницата, от страх някой да не почука през нощта и да иска да го отведе извън дома му без причинно. Страхът е голям и стои още у хората. И дори хората, които не са били преки свидетели на тези жестокости, носят същия страх, защото то се предава от родителите на децата. Това наше изселване в Мрамор, което трае много дълги години, то беше хем много тъжно, много трагично, много страшно. Хем беше едно време, което ни даде някакво спокойствие, защото не ни притисна да правиме никакви компромиси. Нито ни съблазниха, нито можаха да стигнат до нас. И така, че ние бяхме в някакво мъничко островче, което макар на 3 километра от най-близкото село, нямаше паваж, нямаше рейсове, нямаше нищо. Ние ходихме 5 километра, защото селото не вадиха хляб, вадиха в София. А в София не ни пускаха. В София имаше бариера на Ломско шосе, през което трябваше да минем с вишка. Така че изключено ние да влезем. Всеки влизащ и излизащ се легитимираше. А ние, значи, с до пояса някога сме трябвало да минем през житата, през нивите, за да влезем в селото. Тогава беше Връбница, последното село. И вътре да влезем, да се скрием, за да можем да си купим хляба, нали? Искам да кажа, тая волност, макар и насилствена, тя ни даде и някаква ужасна свобода. Заключително постановление. Лична предварителна агентурна разработка Градинар е възникнала на 19 февруари 1951 година по 3-ти отдел бивши хора. В процеса на водене разработката съществени данни не са добити, поради това, че на 28 април 1951 година обектът бе задържан по време на провеждане общи мероприятия.
дойдоха на разсъмване на Великден, на 28 април 1951. Всички наскачахме от леглата си. Отведоха народния враг и казаха, че на местата за арести ще окачат списъци с имената, за да узнаят близките им къде са. Започнаха безкрайни търсения, но никъде не излезе името на баща ми. Обикаляхме с раницата пълна с дежурните вълнени чорапи, пуловер, палто, храна, кърпи. Всеки ден наново. От Мрамор в София, с колело, с сестра ми, на смени. Отивахме тайно и на риск, нали бяхме интернирани без право да ходим до града. Безпокойството растеше от ден на ден. Не знаехме какво да мислим. Дали е пратен в лагер, дали е убит. Месеците минаваха в безсъние и страх. Една група хора бяха заобиколили някакъв човек. Той им говореше. Аз погледнах, като си свали надолу ръцете, че той няма ногти. И че това са обезобразени пръсти. И се ужасих как е възможно човек да няма ногти. И то насилствено извадени или какво ли направени. Погледнах нагоре и видях лицето му. То беше тъмно-зелено. За пръв път видях човек с такова лице. И оттичам при баба ми да питам, кой е този човек, защо е така? И тя вика, влизи, не ходи повече. Той е бил в Белене. 4-5 години в Белене. Боже мой! Що за работа е това? По същия начин са постъпили и с Димитър Атанасов. Какво е направил той? Защо? Защо са му забивали клечки в ногтите и са го обезобразили? И че не е могъл да си обуе обувките. Са били и са го докарали като труп в Мрамор. На един файтон увил си краката с някакви парцали, стари ризи, на коленете му един пакет от вестници мръсни с обувките му. Той отслабна от 40 кг. Очилата му седат като на дете и дрехите му като някое детенце, което е облекло дрехите на баща си. Но не можеше да слезе от файтона. И помоли да го свалиме. И с файтонджията, аз, майка ми, сестра ми, просто сме го пренесли. Защо? Защото краката му отдолу наранени. Те са го измъчвали, отдолу са му горели краката, вероятно. Никога не е продумал баща ми, ние не можехме да изкопчаме и не искахме. Той не говореше и ние не говорихме по въпроса. Не знаем какво е било. Никога на темата вече не сме говорили. Дали някой би могъл да предположи, че виж чуждестранен дипломат ще яхне колело, за да замете следите си, за да бъде тайна свръзка на бившите хора, изселени от София, нямащи право да преминат бариерата, поставена социалистическа България между тях и столицата. Днешният човек дори трудно може да си представи, че дори един дипломат няма свободата да предаде едно съобщение на хора, чието роднини са пристигнали и те трябва да се срещат тайно по пейките в градинките на Борисовата градина, тайно да се виждат. Такава безсмислена липса на човещина и параноя, разбира се, защото те се страхуват от всичко, понеже са нелегитимно на власт са дошли, а с измами и насилие. Те се страхуват от сянката си, се страхуват от всякакви обмени на информация и така нататък и съдат по себе си, защото те с това се занимават с тероризъм и шпионаж.
През същата тази страшна година, чрез сложна дипломация, сестрата на Сиберта Хрунефелд пристига в България. Макар среща между нея и семейството на сестра й да не е разрешена по правилата на тоталитарната държава. Двете сестри не са се виждали от началото на 30-те. В конспирацията по срещата е включено холандското тогава външно министерство, а на българска територия се действа консулът Андре Бринк. Французин, роден в Истанбул, отрасъл в София, след 1945 той се спасява с работа в холандското посолство и е непрестанна опора на българските си приятели, вече нагазени от режима. Неговата дейност скоро ще предизвика така наречения холандски шпионски процес, изфабрикуван от комунистическата власт, който ще доведе до прекъсване на дипломатическите отношения между България и Холандия. Понеже Андре Бринк има кола дипломатическа, разбира се, като Шарже дафер, той се качил и той миличкия на колело и той минал през търнищата и пристига и каза, че има хубава новина за нас, че Леле ми е пристигнал и че е при него и че ни чакат на другия ден в Борисовата градина. Майка ми може да си представя как го е преживяла. И тази среща, не знам как да я пиша, не се описва. 22 години не бяха се виждали. Сестри, които са се израснали. Трябваше им много време, за да се успокоят, да спре хлипането, да могат да седнат. Накрая разбрахме, че сме я смазали, Леля ми, с грижите нашите, нали, и вида ни, разказите ни, така че Лели ми не можеше просто да го изнесе това тегло и решихме, за да остане жива милата, да се срещаме поединично, защото 3 срещу 1 беше прекалено за нея. Нали? Почнахме да се срещаме поединично на тази пейк. И какво да ви кажа? Това просто не е човешко и да ми го разкажа. Макар че го работих с огромно желание, но съм ревала, докато съм писала почти през цялото време. Докато взимах интервютата, си поплакахме с всички мои интервюирани хора. Но за мен беше дълг към епохата. От една страна дълг към всички жертви на тази епоха, които са невинни жертви. Това е един въпрос, който много пъти си го задавам. Защо тия две най-големи злини на 20 век не бяха поставени така, както им е мястото, на една плоскост? Евреите не допускат една тревичка да порасне върху ужасите, които са изживяли. Докато сталинските ужаси, те се подмитат под килима. Няма желание, но няма желание не само в България. Явно е, че и Запада няма интерес. Вероятно е това, че победителите не ги съдат. Айде помирение, айде прегърнете се, айде забравете. Това искат от нас. И пък не забравям. Трагедията на Холокоста е в интензивността и мащабността на едно зло в много малък отрязък от време. Трагедията на комунизма е в едно постъпателно зло в дълбочина дълги години, което, както виждаме от събитията дори в днешна Русия, те много последиците си личат и са очевидни, те са на повърхността. Но най-лошото е промяната в менталитета на хората. Тъй като човек, все пак инстинктът за самосъхранение е много голям и човек се научи да лицемерничи, да лъже, да тарикатства и ние не може и да много да не знае, да повтаря послушно клишета и лозунги и ние до ден днешен не може да се оправим и не само ние, вижда се цяла Източна Европа, че трудно се съвзема и те ще продължат десетилетия още тия горчиви последствия. Нямахме ток. Имахме газена лампа, която висеше над нашата маса и 4 души сме, всеки си е взял местото и четяхме, защото ние нямахме нито радио, тогава още нямаше на батерии транзистори, така че само четене. Иначе всичките 4 щяхме да полудеем, нали?
Това четене на тъмно, вънка вие, велици, студ, преспи, ние седим като някакви заклятници, като нещо. Никога не сме били толкова близки и така свързани. Ама все пак добре, че сме живи. Това мога да кажа. Защото има хора, които умряха и то незаслужено бяха унищожени. Преди 40-50 години изобщо не съм мислила, че ще доживея това време. Да стана на 80 беше толкова далечно и немислимо, че го отхвърлях дори като мисъл. Дано успея да издам този разказ на време. Дано той бъде в помощ на младите, да се освободят от метастазите на комунизма. Пожелавам им една почтенна и прекрасна България, защото те ще живеят в нея. Завършвам книгата си с думите, че въпреки всичко обичам този свят, колкото и да е несъвършен. Напускам го със съжаление.